Това, което най-много ме дразни в Валерия, е нейното високомерие. А, тя много се ядоса. И как няма да се ядоса, не ми обяснява тя глупости. Ние явно сме грозните в тази къща. И тя остана с пръст в очите. Една от вас вижда Евгений за последно. Изобщо не мога да вярвам на какво се случи току-що. Бях в шок. Не мога да вярвам. Ергенът. Тази вечер, 21 часа, BTV.